Госпожо, как се казвате вие? Аз се казвам Иванка Георгиева, Георгиева от град Бяла, Русанско. Има ли сте здравословен проблем с вашето... С моите деца, първо с малкия си, не можеше да говори. Едно госпожа от Руса ви препоръча за вас, нали? Дойдохме, намерихме ви по някакъв начин, вие му помогнахте с билки, един сироп, там с други неща. Идвахме два пъти, детето започна да говори. Преди две години и половина дъщеря ми заболя от киста на мозъка, който е тръгнал да я водя също по доктори, до София стигнах и дойдох пак при вас, защото вече ви познавам, знам за вашето състояние, дойдох също с билки, с там и ние работи, като смески ме карахте да ги меся, нали, ги налагах на главата. Благодаря на Бога, нали, и вашата помощ, пак ме помогнахте, нали, сега детето ми е добре. Само дето нервите, нали, още не сме ги излекували, но трябваше да... Кистата на мозъка има подобрение. Да, има. Трябваше пак да дойдем при вас на лечение, но проблема е средствата и зато спрях, прекратихме, нали, идването. А ви ми казахте, да, още поне един-два пъти трябваше да идем, добре. Но ние не дойдохме. Значи и детенцето, и момиченцето да. Сме ги оправили. Да. Излекували. Кистата е излекувана, остава само нервите, но то трябваше да дойдем, нали, но ние не дойдохме. Вината е нашата, не е вашата, ви не можете да дойдете до Бяла. Благодаря ви, госпожо. Да.